ще умра. Уважаеми зрители, това бяха Георги Андреев и приятеля на Анджела Родел Иван Димитров. Благодарите, Иване, заповядай и тръгвай. Благодаря. Гайдарке моя, мускетарке, свири на гайда и ръчка с шпагата. Едновременно на млади години си ги смазвала направо с тази гайда и с тази шпага. И този Иво Сиромахов мафиота, слушам те. Това, което чухме, беше Чичовото хоро, нали така? Не знам, би следвало. Това ли е? Крис, това ли беше? Или не? Как се казваше това изпълнение? На Георги Андреев не знаем как се казва. Джипси парти. Джипси парти. Аз го знам като Чичовото хоро. Добре, ти знаеш нещо, което е близко до твоето съзнание, Чичовото. Кажи сега за това, което е жеста на Анджела Родел към нейния приятел Иван Димитров. Човек може да научи много неща за хората чрез техните приятели. Ето, например, до ден днешен ние не сме знаели, че Анджела е била фехтовачка. И се и казвали локомотив. И че се и казвали локомотив. Нали на английски локомотив, на български локомотив. Между другото, за мен е много странно как една жена като теб идва от Америка и хваща гайдата, която е един доста необичайен инструмент. За мен лично гайдата наистина е странен инструмент. Според мене идеята за него, идеята за създаването на гайдата е дошла от човек, който е видял друг човек да носи под мишница прасе, страдащо от астма. Добре, господин Димитров, разбираме оценката. И аз като свирих имаше нещо друго, така че... Господин Димитров, аз не споделям тези мисли на господин Сиромахов. И аз също, но кажете за жеста. Да. Вече ще гледам с други очи, Анджела, към тебе. Моята ръчната на мушка. Да, ще внимавам много. Кажи сега за жеста, за жеста. Не знам какво да кажа. Аз след по-трудно ми е да намирам нашата роля тук в тази задача, защото видимо това са, нали, Анджела е човек, който обича приятелите си, много държи на тях. Видимо и приятелите, и твой приятел държи много на тебе. Всъщност между вас имаше една истинска такава готина симбиоза. Аз съм сигурен, че ако почнете да разказвате, ще разкажете за още 100 допирни точки, които имате помежду си. Това и за Анди не го знаех, между другото, но ето научаваме. Научават всеки неща. Господин Станев!
Много хубав беше подаръка, това исках да кажа. Изненадата беше. Вие просто като се отплесете и аз трябва да... Да, добре. Аз трябва... Моята функция на водещ е все пак да ви вкарвам в някакво русло. Нали, някак си... така, господин Може да Станев. казвате по 30 Разбирам тихо, господин този. Няма какво господин Сиромахов тук да хули гайдата. Ние трябва да се гордеем с нея. Ние сме единствения народ, който свири на корема на умряло животно. Кажете за жеста, който направи. Аз не вярвам, по принцип, това си е, разбира се, моя теория, аз не вярвам в приятелството между мъж и жена. Според мен хормоните там пречат да има приятелство. Аз подозирам, че някъде дълбоко там, между тях двамата тлее някакво друго напрежение, по-скоро по посока на любовта. Съзирам дори фройдистки символи за това. Мушкали се с шпаги, свирили на гайди. Шегува се. Много красив жест, иначе много емоционален, оценявам го високо. Добре, окей, господин Ночев. Господин Станев явно няма нито една приятелка жена, аз пък имам. И аз нямам, но не искам да се идентифицирам. Това е всеизвестно. Аз съм хормонална буря, просто и не мога да гледам на жените като на приятелки. Кажете за жеста, който направи. Много ме торна този жест. Очевидно, приятелството между Анджела и Иван. Иван е много... на много нива е това приятелство. И освен, че явно има чувства, не такива, каквито господин Станев ги разбира, други чувства, явно има много високо интелектуално приятелство, т.е. на интелектуално ниво също много добре си пасвате. Добре, господин Коликов. Аз знам какво направи тая вечер Анджела за своя приятел и за всички нас. Само преди 1 час кола блъсна съпруга на една пешеходна пътека и той се обади от Пирогов. Но това по нищо не личеше. Тя продължи да бъде лъчезарна и да ни стопля с своето отношение към нас. Понеже знаех, че най-добрият ми приятел ще бъде тук, това беше голяма утека, така че... Тя поднесе тази мелодия като подарък на своя приятел, но това беше всъщност подарък за всички нас. Няма по-голям и по-личен подарък от този, който е предназначен за всички. Вашите оценки: господин Сиромахов 6, господин Димитров 6, господин Станев 6 и господин Коликов 6. Пълно 6 за Анджела Родео. Тръгвай, мила, благодаря ти.